Питате ме как ги правя толкова гладки ли? Ами много просто. Използвам продуктите на Fox, които се работи супер лесно. Работата в система за мен е изключително важна и след като сваля старото покритие и подготвя ногътя, минавам с най-опред и нанасям ултрабон. Той осигурява перфектна адхезия на изкуствения материал към повърхността на ногътната плочка. Щитката е къса и изобщо не се притеснявам, че ще си изцапам кожната гънка. Нанасям в тънък слой базата, а тя подпомага възстановяването и естествената структура на ногтите. Създава ми гладка основа за следващото покритие. Клетката ми се избра термобаза. Аз ще сравня директно с нея и още докато я нанасям, се вижда тя как сама се самонивелира. Най-интересното при термобазата е, че когато е на студено е един цвят, а когато е на топло става различна. И така все едно имаш два цвята в един маникюр. В случая е леко розова, когато е стена, а когато е топло става млечно бяла. Интересът към тези бази напоследък е толкова голям, а в момента даже всички цветни бази на Fox с минус 30% отстъпка от 1 юни до 10 юни. Завършвам маникюра си с топлак, който има дълготраен блясък и е изключително издръжлив на надрастванията, които ние жените можем да си направим. Всички продукти на Fox, които съм използвала за маникюра, може да поръчате от сайта на beautybrand.bg.